Мисля, че вече почти всички се събрахме. Макар че надявам да дойдат и други хора. Като повечето проповедници, които правят резюме, когато имат разяснителна проповед върху голям текст и на всяка проповед правят резюме на предишната. И аз искам да припомня каква е целта на нашите събирания. Целта на нашите събирания е да разгледаме реформираното богословие и живота на пуританите. Да видим това, което те са вярвали, което са проповядвали, това, което те са държали много в своите проповеди, да се докоснат до съвестта на хората и хората да си тръгнат от събранието променени. И това, което е моето желание, вярвам на всички, е разглеждайки живота на пуританите и на реформаторите, да възревнуваме за това, което те са имали в сърцето си, тяхната любов към Бога, посвещение, живот. И както казват някои хора, съжалението започва от църквата. И моето желание е това да го донесем до всички наши брати и сестри, които не са с това богословие в себе си или пък няма въобще никакво богословие. Защото, както някои други пуритани са казали, че Святия Дух действа в живота на вярващите основно чрез истината. Докато повечето хора, вярата им се основава на много неща, но не на истината или части от истината, но не пълната истина, която имаме от Божието Слово. И това, което ми се поставя задача, да разглеждаме живота на пуританите, история за определени личности, както и теми, които те са държали, са проповядвали от тях. И днес наш гост е Илия Маринов от Русе. Той може да каже няколко думи за себе си и всъщност и да се помоля. Ами, аз предлагам първо да се помолим с кратка молитва и след това ще кажа съвсем накратко кой съм и ще пристъпим. Нека преведем глава в молитва. Татко Небесен, застанали пред Твоя благодатен престол, те молим, Господи Святи, да отвориш умовете и сърцата ни, да се върнем обратно и да погледнем поколенията, които са преди нас. И да знаем, Татко Небесен, че ние не сме сами, а че има един огромен облак свидетели, който свидетелства за Твоята благодат, Твоята истина, Твоята грижа за нас, за това, че ние не сме сираци, а имаме наистина толкова много хора, които стоят зад нас. Благодарим Ти за Твоята благодат, Твоята грижа, Твоята милост, Твоята любов към нас, за това, че винаги си се показал верен. Моля Ти, Татко Небесен, помогни ни и отвори умовете и сърцата ни, за да разберем и да изучаваме личността на Джордж Уитфилд. Този човек, който е бил пленен от благодат и използван от неговия господар. Остани с нас, остани в нашите разговори. Те молим всичко това да бъде за Твоя слава и за наша радост. В името на Исус Христос. Амин. Много накратко, братя и сестри, за мен е огромна привилегия, че съм на това място. Ако трябваше да се върна няколко години назад, не можех и да си помисля, че ще стоя в стая с хора еднакво мислещи. Това го казвам най-искрено. Аз съм от Русе, Илия Маринов си казвам, и се опитвам по някакъв начин да служа на Бога. В Русе имаме група, която благодарение на пастир Емануил Тинев, който е тук между нас, с негово ръководство и под негова грижа расте. И сме част от Съборния съюз чрез църквата в Панагюрище. И сме много благодарни на Бог, че Бог довежда
хора, до осъзнаването на тези реформирани доктрини, тези истини, които са базирани в Божието Слово, които са основани на Божието Слово. И така, днескашната тема или днескашната личност, която ще разглеждаме, е великият евангелизатор Джордж Уитфилд. Много хора го наричат Джордж Уайтфилд. Правилното произношение е Джордж Уитфилд. Днес искам да отговорим на два въпроса. Два въпроса, с които трябва да занимаем нашето внимание. Първият въпрос е кой е Уитфилд? Кой е Джордж Уитфилд? И вторият въпрос, защо Уитфилд? Няколко думи като встъпително слово за това да се запознаем кой е Джордж Уитфилд. Джордж Уитфилд е англичанин, роден през 1714 година в Глоучестър, Англия, и се ражда в семейство на съвсем обикновени хора, които са нямали нищо общо с вярата. Но благодарение на Божията благодат той достига до спасително покаяние, което произвежда един бисер, един диамант. И историята на Джордж Уитфилд трябва да заинтригува всеки един от нас. Най-великият човек, за когото може би никога не сме чували. Или ако сме чували изключително малко. Най-великият проповедник, евангелизатор, за който историята е сложила буквално ръка на устата си и мълчи. В интерес на истината, в последните няколко години се удоволствах да изучавам личността на Уитфилд. И аз призовавам всеки един от вас да изучава биографии. Биографиите на личности, на проповедници, на пастири, на мисионери помага много за изграждането на един християнин. Та, задоволство наистина беше това да изучавам Уитфилд. И неща, които трябва да знаем за него са, че всичко, което ще разберем днес и въпросите, които бихте имали след това, трябва да ни предизвикат да бъдем като него. Животът на Уитфилд е вдъхновяващ. Животът на Уитфилд служи за изграждане. Веднъж попитали Джон Нютън, кой е най-великият проповедник, за който някога сте чували? Той отговорил, без съмнение, Джордж Уитфилд. Аз бих намерил за трудно да разбера кой е вторият след Джордж Уитфилд. Но несъмнено първият е именно той. Джордж Уитфилд. Мартин Лой Джонс, великият проповедник и пастир от 20 век, той казва, че Джордж Уитфилд е най-пренебрегваният човек в църковната история. Най-пренебрегваният човек. Интересно е, че където е роден в Глоучестър, Англия, мястото на раждане и смъртта му са един от ключовете, за да разберем Джордж Уитфилд. Неговия поглед на нещата, които се случват в християнския свят. А именно, че той с едното си око гледа върху едната част на света, а именно в Англия, Шотландия и Уелс, а с другия поглед гледа към континентите и към земите, които те първа той ще достига. Той е роден в Глоучестър, Англия, а умира в Нюберипорт, Масачузетс, Съединените щати или Америка. Това говори за неговия широк спектрум, неговия широк поглед и че той не е бил просто, той не е гледал просто на
да основе нещо и да направи нещо, но той е гледал за душите на хората. Той казва, светът е моята църква. Светът е моята църква. Аз не искам да събирам църква само на едно място, но целият свят е моята църква. Няколко неща, които го отличават от всички останали. Неуморен. 13 пъти той прекосява Атлантика от Англия до Съединените щати, проповядвайки, мисионерствайки. Ако трябва да съберем всички тези пътувания, това са 4 години от 55 години живот. 4 години той пътува през Атлантическия океан. Ако трябва да говорим за неговия капацитет, 28 000 изпроповядвани проповеди. 28 000. Това говори изключително много за неговите библейски познания, за неговите богословски познания. Но най-вече говори за жаждата му да достигне хората с Божията суверенна благодат. Казано е, че около 10 милиона хора са чули Евангелието чрез Джордж Уитфилд. Чарлз Спърджън, принцът на проповедниците, казва, няма еквивалентно представяне на евангелското послание, изпълнено с силата на Святия Дух, като това на Уитфилд. Ако трябва някой да ме попита, или да ме попита, коя е любимата ми книга? Една от трите любими е биографията на Уитфилд. Два тома на Арнолд Алмор. Ако няма, знам, че я няма на български преведена, но е голям, голям диамант. Оставил съм и няколко книги тук, които в последствие ще можете да видите. Това е част от силата на Уитфилд. Неуморен, непреставащ, нямаш време дори да закусва и да яде, да вечеря. Уитфилд. Чарлз Спърджън говори за Уитфилд. Единствения модел на подражание е Уитфилд. Ако трябва да имам модел за подражание, който аз да следвам извън следването на Господ Исус Христос. Това е Джордж Уитфилд. Спърджън казва, Уитфилд живя. Другите хора и проповедници бяха положиви. В него имаше огън, сила, мощ. Моят единствен модел на подражание, освен моят Господ Исус, е Джордж Уитфилд. В несравнимите му стъпки аз трябва да вървя. Джон Райл, който е живял по времето на Спърджън, казва, нито един проповедник не е притежавал комбинацията от такива качества като Джордж Уитфилд. Ненадминат глас, стил, дикция, действие и използване на речника. Робърт Мъри Макшейн, великият мисионер и евангелизатор, който буквално е изгорял за Евангелието на 29 годишна възраст, казва, но само за една седмица от неговия живот. Просто искам да живея една седмица от живота на Уитфилд. Просто искам да разбера каква е тайната. И каква е тази благодат, която толкова е преизобилствала в неговия живот. Мартин Лой Джонс продължава и казва, най-великият проповедник, който е живял. Феномен. Другите просто са съществували. Но Уитфилд е живял. И така. Разбрахме, че Уитфилд буквално е изгорял за Евангелието. Той се е хвърлил в евангелското служение и е изгорял за Евангелието.
Той умира на 55 годишна възраст. Той казва: честите ми повръщания, с извинения, почти ме убиват. Но единствения лечител е Амвонът. Амвонът е този, който го е убивал, и Амвонът е този, който го е съживявал. Каква огромна нужда ние имаме за такива хора. И ако ние сме се събрали еднакво мислещи хора тук, ние трябва да сме първите хора, които да се молим за това. Роден 1714, през 1731 година спечели стипендия, като работи допълнително и отива в най-големия и най-престижния университет по тогавашно време – Оксфорд. Там от 1731 до 1735 той учи и е присъединен и поканен от братя Уесли. Сигурно знаете за кой става въпрос. В този свят клуб, както те са го наричали. Което всъщност е било началото на методистката деноминация. Святия клуб се е състоял от 8 човека, които прилежно са изучавали Божието Слово, са се молили и са постили. Забележете, нито един от тях не е познавал Господа. Нито един от тях. Те са се опитвали със собствените си сили, със собствените си дела да достигнат до Божията праведност. Нищо от това не им е помогнало. Стигаме до 1735, в която Джордж Уитфилд всъщност стига до познание на Бога. Интересното е, че стига до познание на Бога чрез книга «Животът на Бога в човешката душа» от Хенри Скугъл. Има и на български. Тази книга му е била дадена от Чарлз Уесли, великия писател на химни, и се казва така, че Чарлз Уесли му предава книгата и му казва: намерих я за доста интересна. Ще си получиш доста добре от нея. Тази книга довежда Уитфилд до това, до този сблъсък с великия Бог на Библията. И той веднъж завинаги хвърля себе си в обятията на Христос. И предава себе си на неговия господар. Веднага след новорождението си, 736-та, започва да проповядва. И цял Лондон забелязва, че Уитфилд проповядва. Лондон е под святия Божий огън, буквално. Целият Лондон пламва. Хората, отиващи да слушат Уитфилд в 6 часа сутринта, оформят една огромна редица от факли. Все едно, че хората вечерта са отивали на богослужение било или сутрин на богослужение. Огромни тълпи са отивали да слушат Уитфилд. Уитфилд е бил феномен за времето си, за време, в което е било изпълнено с мъртво проповядване, с мъртва религия. Този млад мъж, спасен чрез Божията благодат, издигнат от Бога, обръща Лондон надолу с главата. Църквите отварят врати за момент и приветства този млад проповедник. Но не след дълго той казва: тук имам огромна популярност, аз трябва да пресека Атлантика и да отида да споделя надеждата за Евангелието на тези, които погиват в Новата Англия. 738 той отпътува за първото си мисионерско пътуване в Джорджия, Съединените щати.
поканен от братята Уесли, които вече са от другата страна на Атлантика. Но те, намиращи себе си в това, че те не са познали Бога, се връщат обратно без никакъв успех. Уитфи отива, първото нещо, което той установява. Сиропиталище. Прави сиропиталище за децата, които погиват там. От глад. От духовен глад и от физически такъв. И той започва да проповядва от единия край на Америка до другия край. От северния край до юга. Повече хора са видели лицето на Джордж Уитфилд, отколкото те някога са видели лицето на Джордж Вашингтон. Това говори за непрестанния му евангелизаторски хъс. За агресивния му хъс, който е преследвал грешника, докато той не бъде новороден от Бога. Следващата година, 1739, той се връща в Лондон, за да събере пари от лондонските аристократи, английските аристократи за сиропиталището в Джорджия. Той събира средства за сиропиталището и докато събира средства, той продължава да проповядва. Но забелязваме, че проповедта му е била изменена от това, което е било съвсем в началото. Една жена отива при Уитфилд и казва нещо. Защо постоянно не повтаряте, че ние трябва да се родим отново? Защо тази фраза е постоянно във вашите уста? Той казва, жено, скъпа жено, защото ти трябва да се родиш отново. Проповедта на Уитфилд е била, че ако не се родите отново, няма да видите Божието царство. Няма да наследите Божията правда. И че ако не се покаем днес, то за нас няма утре. Това е било скандал. Това е било скандал. Същата година, повечето от вратите на църквите в Англия са били затворени за него. Но когато вратите са били затворени, когато врагът се опитва да затвори всяка врата, той е неуморен и той продължава да проповядва. И той е признат като проповедникът в полето. За първи път. Някой се осмелява да проповядва извън църковната сграда. Първото поле за изява на Джордж Уитфилд е близо до Бристол. Бристол в Англия. Той застава близо до мините и той прокламира следното. О грешници! О вие! Елате при Бога! Елате при Христос! О, той ще ви спаси днес! Само ако дойдете при Него. Това той проповядва за няколко седмици. И отначало миньорите, които са били в мините и хората, които са били доста сурови хора по тогавашно време, са излезли. Проповядвайки ден след ден, той вижда как по черните им лица, излизайки от тези мини, започват да се стичат сълзи и да правят път по лицата им. Хора са се покайвали. Хора са идвали при Христос. Той казва, о, принуди ги да дойдат, защото съм дошъл днес да говоря за душата ви. След като от Бристол той отива в Лондон и той взема за негов анвон парковете и градините, където не са събирали най-знатните хора. Но той казва, принуди ги да дойдат,
Той казва, аз съм дошъл днес да говоря за душата ви. Буквално при проповядването на Уитфилд, моралът в Лондон е бил променен. Всичко, което не само духовния живот, но икономическия живот, но индустрията, но всичко се променя. Под влиянието на Евангелието, това е едно огромно свидетелство за това, че под влиянието на Евангелието всяка област от живота се променя. Не само вътрешно човека се променя, но и цялото общество се променя. Защото Бог променя, Бог е в контрол. Той променя семействата и децата и всяка една област на живота. И това е наистина бележито в живота на Уитфилд. Че цял Бристол, цял Лондон, Шотландия и Уелс, това са държави, които буквално са били преобърнати. В 1740 до 1741 той се връща обратно в щатите за второто си мисионерско пътуване и той буквално прави това мисионерско пътуване, което повечето му биографии или хората, които пишат неговата биография, казват, не са виждали по-голямо мисионерско пътуване от времето на апостол Павел. Той спира във всеки голям американски град на гърба на кон и той казва, елате с мен да яздим. Елате с мен. Елате с мен и елате при Христос. Той е силен да спасява. Само елате днес. Той преминава през Филаделфия и Ню Ингланд, и Ню Йорк, и Бостън и проповядва на десетки хиляди. Искам само за момент да споделя една, аз буквално съм я превел, една история от човек, който е невярващ. Който не познава Бога, но той дава свидетелство за това какво Божието Евангелие прави с невярващия човек. Нейтън Форд, 23 октомври 1740, Канектикът. Бях в полето и работех усърдно, когато някой се провикна, Уитфилд е в града. Толкова бележито е било името му. Това е човек, който е невярващ. Аз побързах и се прибрах вкъщи и накарах жена ми и тя да побърза. Сритах котката, той казва. Качих се на коня си, качих и жена ми и тръгнахме в един галоп, в бърз галоп. Наближихме града и бяхме на около 12 мили, а имахме само половин час, докато великият Уитфилд дойде в града. Аз трябваше да го чуя. Когато наближихме града, облак от прах се вдигаше. Аз си мислех, че това е от близката река или мъгла, но всъщност това бяха карети и коне, които препускаха да чуят Уитфилд. Когато бяхме съвсем близо, жена ми каза, о, дрехите ни ще се изцапа това. И аз казах, кой го е грижа, жено? Ще закъснеем да чуем мистър Уитфилд проповядвайки. Това е невярващ човек. Видях множеството коне галопиращи да чуят Уитфилд. Намерих място между два галопиращи коня и се престроих там, той казва. Това е било едно огромно множество от хора, отиващи да чуят великия Уитфилд. Все едно, че да се престроиш на Ботевградско. Същото е. Когато се събрахме, той казва, бяхме 3 или 4 хиляди. Бяхме се събрали и видях Уитфилд да се качва на покрива на най-високата сграда в града. Със смело и непоколебимо самообладание той произнесе думите. Били ли сте родени отгоре?
Това е централна тема в проповядването и евангелизаторския хъс на Уитфилд. Това е историята на един евангелизатор, който е бил пленен от Божията благодат. И е искал да с нея да зарази буквално света около него. Аз бях потресен, защото имаше авторитетът, даден от Богът на вековете. По-късно този Нейтън Форд, няколко години по-късно, историята говори за това, че той се покаява и стига до спасително покаяние и вяра в Христос. Но той казва, че причината той да дойде до вяра е пленителния Уитфилд. Естествено, в Божия контрол и в Божия суверенитет ние знаем, че Бог е причината. Но колко заразително е проповядваното слово. 30 години служение, непоголебим кураж и сила. Уитфилд умира на 30 септември 1770. Малко преди да се качи на амвона си, за да проповяда последната си проповед. И последната му проповед е от 2 Коринтияни 13 глава 5 стих. Изпитвайте себе си дали сте във вярата. Опитвайте себе си. Това е Уитфилд. Отговорихме кой е Уитфилд. Искам много набързо да съсредоточа вниманието ви върху въпросът защо Уитфилд? Защо Бог е използвал този мъж по този начин? Защо Уитфилд? Първата причина е, защото той е притежавал единствената си принадлежност към Господ Исус Христос. Единствена принадлежност към Исус Христос. Каквото и да кажем за него, е второстепенно. Неговата даровитост е второстепенна. Но всичко, което трябва да кажем като първостепенно, е, че той е бил прилежен и той е бил посветен на неговия Господ. В Уитфилд никога няма да забележим духовна апатия. Никога няма да забележим захладнялост. Един от записите на неговия живот чете следното. Можем да видим мистър Уитфилд, ставащ в 5 сутринта и четящ Библията на своите колене. От едната страна той е имал Библията на английски, от друга страна Новия завет на гръцки и от трета страна коментарите на Матю Хенри за сверка. Той е чел Библията си на колене, крайно съсредоточен, крайно концентриран и молещ се над всеки стих и сричка. Това е бил човек, който е почитал Божието Слово и не просто е казал, че Божието Слово е негов авторитет за начин на живот. Това е човек, който е казвал, че Божието Слово е вседостатъчно. Той казва, че не можем да проповядваме Божието Слово, ако не сме изпитали първо силата му в нашия живот и в нашите сърца. Той казва, изкупвайте времето си. Легни рано, стани рано, така че нито един момент да не бъде изгубен. Това е човек, който цени времето си. Той казва, говори по-малко с хора и повече с Бога. Върховна преданост към Исус Христос. От една страна виждаме върховната му преданост и втората причина защо Уитфилд е безкомпромисното евангелие, което той е проповядвал. Безкомпромисно евангелие.
Уитфилд е този, който е бил и който винаги е проповядвал новорождение. Той е проповядвал новото рождение, което идва от Бог. Той е проповядвал кървав кръст. Той е проповядвал празен гроб. Той е проповядвал възвеличен Христос. И той е проповядвал кръстът на Христос като централна тема в неговото послание. Малко хора са давали на техните хора, на техните слушатели толкова много пшеница и толкова малко плява. Малко са хората. Всяко изречение е било позлатено, защото е посочвал по един или друг начин кръстът на Господ Исус Христос. За него не е, за него просто не е било угодно и удачно да стреля над главите на хората. Всъщност той казва: аз винаги взимам на прицел да умъртвя сърцето. Той не е просто искал да говори на чувствата на хората, но да говори на сърцата на хората. Така че тези сърца да бъдат променени и да бъдат пленени от Господ Исус Христос. Той продължително е говорил за греха, за състоянието на човешкото сърце, за Господ Исус и за абсолютната нужда от покаяние, вяра и святост. Къде са проповедници днес, като Уитфилд? Това е било грамотевицата и светкавицата в служението му, неговото безкомпромисно Евангелие. Ние можем да видим Уитфилд, увещавайки, проповядвайки, умолявайки, призовавайки, просейки, плачейки за грешниците. Той казва: църквата е заспала и само силен глас може да я събуди от дрямката й. Уитфилд е имал горящо сърце за Христос и за неговото Евангелие. Уитфилд е имал страстен дух. И репресията за него би означавало продължение на делото. Тоест всеки път, в който той срещне опозиция, това означава продължаване на делото. Това не означава спиране до тук. Той казва на своите слушатели: упреквате ме, че плача, но как да ви помогна, като вие не бихте плакали за собствените си души? Но само ако вие бихте заплакали веднъж за вашите души, когато са на ръба на унищожението и на Божия съд. Той е плакал за душите на неговите слушатели. Интересно е, че, както казах и преди, потвърждение на свидетелството на Уитфилд има и от шотландски философ, шотландския философ Дейвид Хюм. При посещение на Уитфилд в Единбург и в Глазгоу, някой е казал на философа Дейвид Хюм, че Уитфилд е в града. Той казва: о, аз ще отида да чуя Уитфилд. На което някой му каза: о, аз не мислех, че ти вярваш в Евангелието. Аз може и да не вярвам в Евангелието, но Уитфилд вярва. Той проповядва Евангелието на Христос с агресивен хъс и безспорен кураж и красноречие. Безкомпромисен. Напълно безкомпромисен. Следващото нещо, което трябва да отбележим, е превъзхождащото богословие. Никоя проповед и никое евангелизаторско послание не може да бъде основано на плява. То трябва да бъде основано на солидна основа. И това превъзхождащо богословие е било налично в живота на Уитфилд. Той казва: никой амвон не може да се издигне толкова високо, колкото е издигната доктриналната основа на този амвон.
Той проповядвал върховната власт и суверенитет на триединния Бог. Той е стоял на раменете на гигантите на вярата на Лутер, Калвин, Нокс, Бусер, Цвингли, богословите от Уестминстър, Джон Бъниан и Джонатан Едвардс. И всъщност, говорейки за Едвардс, само да ви споделя кратка история, в момента, в който той е поканен в църквата на Джонатан Едвардс, залата е била пълна и имало хора извън църквата. Джонатан Едвардс е стоял на първия ред, докато Уитфилд проповядва в собствената му църква. И през цялото време е бил прострян на земята, плачейки. Плачейки. Сара Едвардс, която е стояла под доста добро проповядване, всяка седмица казва: не съм чувала такъв проповедник. Ние имаме нужда от такива проповедници. Ние имаме нужда от такива. Както казах, той е стоял на раменете на едни гиганти на вярата, което говори за това, че като цяло той е бил калвинист. Неговото богословие е било калвинистко и той е вярвал в тези благодатни доктрини. Той самия казва: тези благодатни доктрини съм научил от самият Бог. Никога не съм ги научил нито от Калвин, нито от Августин, но знам, че съм това, което съм, и съм част от това дълго поколение, показващо славата и силата на триединният Бог в небесата. Той е изповядвал тези доктрини, е проповядвал тези доктрини и всъщност той пише писмо до един, който до един арменянин, и той казва: нека те насърча, господин Харви, да прочетеш без предразсъдъци посланието на апостол Павел към Римската църква и тогава ми кажи, че предопределението не съществува. Той казва: доктрината за Божия избор изпълва душата ми със святия Божий огън, извиращ доктрината за суверенната Божия воля в спасението. Ако трябва да доказваме това, прочетете проповедта на Уитфилд върху призоваването на Захей. И той казва: може ли Христос да пропусне Захей? В никакъв случай. Не защото го е видял от преди създанието на света. Уитфилд е изповядвал тези велики доктрини, които и ние изповядваме днес, и върху които всяко едно богословие и всяка една проповед е било градено. Евангелското послание не може да съществува извън тези благодатни доктрини. И като последно, защо Уитфилд? От една страна виждаме неговата върховна преданост към Христос, неговото безкомпромисно евангелие, неговото превъзхождащо богословие. Но за да бъде Божия човек, истински Божий човек, той трябва да има себеотричащо се смирение. Себеотричащо се смирение. Той казва: ако страданието те притиска в прахта и към земята, о човече, прослави го там. Така че в каквото и състояние да се намерим, той казва: о, прослави Бог, където си. И плод на това страдание, плод на това смирение е вечната душа. Църквата, в която е бил ръкоположен и в която проповядва за първи път, е църквата, в която той погребва и собственото си дете. Нещастен случай, който отнема живота на собственото му дете. Той казва: ние сме безсмъртни, докато нашето дело на земята не е завършено. Така че всеки един от нас, ние сме безсмъртни, докато нашето дело на тази земя не е завършено.
Това, което той иска да каже, че има предварително определено време, което Бог ни е дал от преди създанието на света и ние трябва да живеем с пълни сили за този Бог, който ни е дал това време. Той казва, нека името на Уитфилд умре, говорейки за себе си. Но нека Христовото име и цели да живеят завинаги. Той казва, аз съм по-долен и от най-долните и стоя изумен, че Христос, нашият Господ, използва и е наел окаян човек като мен. От една страна ние виждаме кой е Уитфилд. От друга страна виждаме Богът на Уитфилд. И прославяме този триединен Бог за това, че той се е прославил в живота на този човек, който, пак казвам, е бил пленен от благодат и използван от неговия господар. Такои сме ние, че да не кажем, защо Бог не би използвал някой от нас за неговите цели. Така че Бог да благослови изучаването на този мъж, който наистина е бил инструмент в Божията ръка. И трябва да ни насърчава това. Трябва наистина дълбоко да ни насърчава и дълбоко да променя нашия живот. Изучавайки тези мъже, и Калвин, и Лутер предния път, и Уитфилд, ние сме насърчени, аз съм насърчен. Така че надявам се и вие да сте останали насърчени. Ако имате някакви въпроси, ако имате някаква информация или нещо, което искате да питате, с удоволствие можем да дискутираме. Аз преди въпроса искам да кажа две неща, които така възникнаха мене по време на слушането. Едното е, за да може, за да бъде Уитфилд такъв, какъвто е бил, той е изпразнил, както има един, се изпразнил на самия себе си от своето естество, от своята вътрешност. И Георг Мюллер казва, един ден аз умрях за себе си, за моите предпочитания, за моите желания, за моите мечти, за мнението на хората, за похвалите от хората, за мнението на моите брати и сестри и за похвалите на моите брати и сестри. И другото е, че по Божия избор и суверенитет Бог така решава, че в определени хора той показва изключително изчистен своя образ. Тоест, както казвам, или малко са такива хора като Уитфилд. Просто Бог избира определени хора, които изключително в изключително изчистен вид той показва своя образ и това го прави само за негова слава. И този образ почти се доближава до този, който е бил в Исус Христос. Тоест Исус Христос, това, което той казваше, аз правя и говоря това, което моят отец ми казва. Тоест, за да може този чистен образ да го има в нас, поне в някаква степен, ние трябва да изпълняваме думите на Исус Христос, който казва, който се отрече от своята воля, но изпълняваше и се покори единствено на волята на своя отец. Аз смятам, че лично за мен, аз до сега говорих за човекът Уитфилд, лично за мен аз смятам, че той е най-използваният човек, най-изхабеният човек от Бога, за който някога съм чел и знам. За целите на Бога. В интерес на истината, той е, както на Спържен, така и на мене, той е единствен модел за подражание. Даже в Библията ми за проповядване, той е на първата ми страница. Това не го казвам, защото по някакъв начин го обожествявам, но защото ми напомня за това какъв трябва аз самия да бъда.
приложенията от живота на Уитфилд трябва да са винаги, трябва винаги да присъстват и в моя. Защото едно нещо да се възхищаваш на някой заради неговия живот, друго нещо е да се възхищаваш заради живота на някой и да прилагаш това в твоя собствен живот. Както казах, Богът на Уитфилд е този, който взема връх и превезва всяка една област на живота. Някакви въпроси? И ако някой знае нещо друго за... Може да разкажеш повече за семейството, ако имаш информация? Да, майка му е притежавала пъп. Да, в Голчестър притежавала е пъп. Тя е била крачмарка, така се го кажем на наш български. Тя е била крачмарка. Пъбът придобива по-късно след смъртта на майка му, придобива неговият брат. Връщайки се от Шотландия, понеже тогава е трябвало да пътува седмица или две на карета или на кон, Уитфилд е бил човекът, който най-много е пътувал на кон, на гърба на коня. И разбрал е, трябвало е да отиде и да се срещне с новороденото си дете и с жена си. И той казва, най-близката точка е Голчестър. Вървете там, аз идвам. Но била е тъмна, страшна зима и детето умира по пътя. И всъщност детето умира на мястото, където той е роден. Било е погребано в гробището на църквата, в която той е бил ръкоположен. И е проповядвал първата си проповед. За семейството му няма толкова данни, но знам, че майка му не е била вярваща. Но той придобива своята стипендия, за да отиде в Оксфорд, и тогава да отидеш в Оксфорд е било изключително скъпо. Аз споменах само за 4, т.е. за 5 години от живота му, от 731 до 735-6, това са последните му години в Оксфорд, но той е започнал да учи там от доста по-малък, отколкото примерно би започнал един нормален човек сега университет. Той е бил там 10 години. И през това време, ранните си години в Оксфорд, той е работил като е перял и е прислугвал на по-богатите съученици, само и само да бъде член на Оксфорд. И да учи там. Интересното за Уитфилд, което е извън богословската и христоцентрична област, е, че той е бил много даровит проповедник. Естествено, заради Божия дар, който му е даден, но той от ранна възраст има интерес към драмата, към театъра, към сатирата. Той имал изключително добра употреба на думи, използвал е английският език по много добър начин, имал е много добро чувство за хумор. Мен ми стана много интересно за тая жена, която аз споменах, че го е питала, що постоянно не казваш да се родим отново. Тя го е слушала в продължение на 6 месеца да проповядва в Лондон, в църква, която е изградена специално за Уитфилд. Казвала се Табернакъл или... как ще проведем Табернакъл? Скиния. Да, скинията на Уитфилд. Уитфилд с Табернакъл, който е бил изграден от хора за Уитфилд. Във времето, в което той е в Лондон, а не пътува до Единбург или до Кардиф или до Штатите. Времето, в което той е в Лондон, да има къде да се проповядва, къде да чуят Уитфилд. В интерес на истината, един мисионер е пътувал от Штатите до Лондон да събира пари от същите знатни английски аристократи за служение в Англия, в Штатите.
И, той, и пътуването е отнемало между 3 и 4 месеца да пресечеш целия Атлантик. И през тези 3-4 месеца той казва 17 пъти, 17 пъти ние бяхме на косъм да целият кораб да бъде разрушен, да преживеем корабокрушение. Първото нещо, което попитал, когато стъпал на Лондонския бряг. Дали Уитфилд е в града? И те казват, о да, Уитфилд е в града. Той продължава историята и казва, аз отидох в, да чуя Уитфилд. Изглеждаше много, много изморен. И по начинът, по който си беше подготвил проповедта, се личеше, че беше бедна проповед. Бедна проповед. Но когато той се издигна и когато издигна ръце и каза, били ли сте родени отгоре? Аз знаех, че Божият Святи Дух е властваше на този човек. И аз си казах, бих преживел още 17 пъти заплахата от корабокрушение, но само да го чуя още веднъж да проповядва. Тази бедна проповед. Такова влияние е имал той върху хората. С красноречието си, с начина си на изказване. Той мъж е достоен да се знае за него. Той е просто достоен да го познаваме. Достоен е да бъде част от тази дълго поколение от Божии мъже, които Бог е издигал суверенно. Докато едина пада, докато времето му е свършило на тази земя, следващия бива издигнат. Колко велико е Божието дело в това, в показването на тази милост към нас. Голяма помощ ми беше, както казах, биографията на Арнолд Даламор. Но тази книга, Евангелският хъс, Евангелизаторският хъс на Джордж Уитфилд от Стивън Джей Лоусън. Той е един от любимите им проповедници. Американец, той е реформиран баптист. Ми помогна много в изучаването на този мъж. Също така и има и противоречието. Аз не споменах много за противоречието между Уесли и Уитфилд, но не мислех, че имаме време за това. Ако искате, можем и да споделим. Ако някой знае, нека да каже нещо. Противоречието на Уесли и Уитфилд, за това противоречие Джон Полък говори доста. И за ролята на Джордж Уитфилд в голямото съживление между 1730 до 1745. Уникален мъж. Уникален Божий мъж. Някакви въпроси други? Аз ако набъркам, той е ръкобожие в англиканската църква. Не? Да. И всъщност след години тя затваря вратите за него. Ами да, защото след като се връща от щатите, то там започва противоречието Уесли. Уесли се е върнал от щатите доста преди Уитфилд. И Уесли проповядва свободното благовестие. Тоест, благовестието е за всеки и че Бог обича всеки, а осъжда и буквално клюкари срещу Уитфилд. И когато Уитфилд се връща от щатите в Лондон, той се връща сред една враждебна среда. За Уесли е можело да влезе в англиканска църква и да проповядва, но за Уитфилд никога. Той е инициатора и този, който е основателят на проповядването на полето. Ходил съм в Бристол. Неговият амвон е една скала. И на тази скала в момента има толкова голяма плоча, върху която пише тук, великият евангелизатор Джордж Уитфилд проповядва на над 4000 миньори
и еди си колко бяха, повярваха. Той е ръкоположен в англиканската църква, но в последствие... Да. Всъщност по времето на Уесли Уитфилд, ако не се лъжа, се изграждат така наречените читални, където са читали политамите. Мисля, че това се пренася в момента. Това е най-добра практика. Точен ли е факта, че Джон Уесли проповядва на погребението на Уитфилд? Да, значи за... не споменах за смъртта му. Той умира на 30 септември 1770 в Нюберипорт, Масачузетс. Нюберипорт говори за това, че това е пристанищен град. Пристанищно градче. Мога да кажа, защото Арнолд Далмор в биографията го описва, корабите не са могли да се съберат на пристанището за погребението на Уитфилд. Той е погребан под амвона, върху който е проповядвал последно. Той е погребан под амвона, това му е било желанието. Има две погребения. Той е погребан в Штатите. И второто погребение се извършва в Лондон, в Уитфилд Табернакъл или скинята на Уитфилд, църквата. Неговата църква. И по желание на Уитфилд, Джон Уесли проповядва там. Буквално той, цитирам Уесли, той казва: чували ли сме някога за човек толкова използван от Бог през цялата история, който буквално е хвърлил себе си в евангелското служение, като Джордж Уитфилд? Не. Имали са дългогодишно противоречие заради богословието, заради доктрината за предопределението, заради сотериологията. Но в края на живота си явно са вече са прибрали шпагите. И Уесли проповядва на погребението му в Лондон. Или на службата, която е за буквално възпоменателната служба, да. Аз бях чел някъде за едно момченце, което става проповедник, всъщност се оказва, че това било момченцето, което по време на една проповед е счупил някакъв фенер. Било нещо, което така било забелязано изведнъж. И Уитфилд казва... оказва се, че много хора, които са били на моя служба, след време са станали проповедници. А относно тежките моменти в живота му, аз съвсем малко конкретизирах, но той е имал изключително тежко служение, защото първо е бил мразен, второ, той е бил изключително нахален. Такива трябва да бъдем и ние като проповедници. Той е бил изключително нахален. Отивал е на пазара, където са събрали най-суровите хора, търговци, измамници, имало е бой с петли. Имало е всякакъв вид, имало е ръгби, ранен вид или борба или каквото. И всеки един се е опитвал по всякакъв начин да изкара пари. Но той казва: аз се прицелвам към тези хора. И той отива, поставя си дървеното амвонче, на което стъпва, и той казва: елате при Христос, и започва да проповядва. Но гласа му е бил толкова дълбок и толкова силен, че той е заглушавал шума от боя си с петли или от призива: елате да си купите еди си какво, еди си защо. И буквално се събира една група гангстери, търговци, които започват да са против Уитфилд. Защото хората идват да чуят Уитфилд, а не отиват да си купят определеното нещо. И Уитфилд казва: аз бях замеран с черва от котки, с тела на котки, с домати, с яйца, с какви ли не работи. Това ме накара да бъда
все по-целеустремен и все по-красноречив в проповядването си. Тоест всяка една репресия означава прогрес. Няма такова нещо като, о, тук хората не ме обичат, следователно аз трябва да събера багажа и да си ходя. Нищо подобно. Той е бил изключително нахален, тъй да се каже. Дързък. Дързък. Абе, направо си бил нахален. Което е достойно за адмирации. Може би това било отвижено от неговото мото. Аз идвам заради вашата душа. Просто абсолютно. Това е нещо, което е събарвало в него всякакви прегради от това, че може да бъде обиден или да си помислят нещо странно за него, да го помислят като странен човек. Просто тази любов към душата на хората е предизвикала в този начин на действие. Абсолютно. Човек, който е бил неудържим. Това е ядно, не се е отдел с методическо течение, зараждащо се методическо течение. Бихте ли повторили? Не се е отдел с зараждащо се методическо течение, като Уесли. Ами, в интерес на истината, ако трябва да говорим за течение и за деноминации, които тогава те първа са растели, са именно баптистите и методистите. Много хора казват, че именно Уесли е този, който е основателят на методистското движение. Далам Орва биографията си казва напротив. Мистър Уитфилд е този, който е основателят, този, който е основоположник на методистското движение. Но той не е тръгнал към баптистското, защото може би, поради неговите си англикански, презвитериански традиции. Всъщност, Уитфилд е този, който е по-рано преживява новорождение, отколкото Уесли. Да. Той преживява новорождение след четенето на Живота на Бога в човешката душа от Хенри Скугъл. Има е преведена на български. Малка книжка. От издателство на човек. Да, от издателство нов човек. Всъщност Уесли по-късно по едно пътуване в Америка преживява буря, която на кораба е имал хора от движението на Моравските брати. Да. Които не са се изплашили за живота си, за разлика от него, и той тогава Бог проработва в сърцето му да разбере истинската вяра. Но всъщност Уесли повярва в Лондон. Отместихме фокуса от Уитфилд. Уесли повярва в Лондон, когато той отива на вечерно богослужение. Забележете, в Презвитерианска църква. Той отива на богослужение в Презвитерианска църква и чува пастира да чете коментари на Мартин Лутер върху посланието на римляните. И той казва, в него момент аз усетих една топлина. И тогава аз бях новороден. При Уесли нещата отиват в по-късен етап. Но като двама, така се каже, герои по тогавашното време на вярата, и двамата имат изключително различна история. Уесли няма успех в много области, в които Уитфилд има. Естествено, това е според Божията благодат, това, което Бог дава, но си личи доктриналната основа, нещо, за което въобще не сме коментирали, но доктриналната основа е била основополагаща. За неговия евангелизаторски хъс и за нещата, които той е направил. Всъщност, нито един от тях двамата не се е стремял да основе нова деноминация. Да. Действали за Бога в
полето континентално. Да. И не е пукало заразни там, поредният църк. Така е. Така е, да. Аз като интересен факт, ако не се лъжа, Уитфилд е този, който беше прочел пет пъти коментарите на Метхен. Което показва, нали, че тези хора са четяли, както и Спърджън. Спърджън има огромна библиотека. И... Да, интересно е, да. Всяка книга, която Спърджън е прочел, повечето от книгите, които Спърджън е прочел, той казва, най-слабият от всички служители, коментирай, говорейки за Уитфилд като негов модел на подражание. Принцът на проповедниците казва на... говори за Уитфилд като еталон за подражание. Което е много така... достоен за адмирация. Ако това повръщам с някаква болест, някаква така хронична болест или боли просто... Ами той е имал астма, той буквално, той умира от астма. Но той е имал, понеже той е пътувал 35 години на кон. Било в Штатите, било в Англия. Той казва, аз почти нямах време да ям хляб. Почти нямах време да ям хляб. До такава степен се е отдал на служението и на проповядването на Евангелието, че той дори е забравил да еде. Това е от медицинска гледна точка, може да се каже, че е предизвикал язви, гастрити и там всякакви други работи. В края на живота, в последните години на живота си той има много често припадания, много често напуска амвона, отива, има, да, повръща, след което се качва обратно и продължава да проповядва. Това говори за едно изхабяване. Жена му следва ли? Да, за разлика от Уесли, жена му го е следвала и му е била вярна. Вярна, имам предвид, във всичко, което той прави, тя е била до него. Може би не, може би косвено до него, но не е, подкрепял го е във всичко. Докато при Уесли, ако не знаем, нека знаем, че жена му дори го е биела, което е... Да. Как ме помага? Освен с Кугъл, някой друг от авторите, които са му повлияли или богослови, така споменава ли в нещата, които е писал Уитфилд? По принцип, когато сега ме питаш, не мога да се сетя, но най-голямо влияние според мен има Матю Хенри върху него. Ричард Бакстър, Пуританите. Това са... Аз това казвам за тези читални мисли, че те са да, почти ги основали. Пуританите са тези, които са предизвикали след голямото отхвърляне на пуританите, след като 2000 и колко пуритански пастири са били изхвърлени от църквата в Англия и им е било забранено да проповядват на 5 км от най-близкия град. Това предизвика едно огромно съживление, след което предизвика едно голямо затишие, но Уитфилд стои на раменете на тези хора. И той дори достига по-далече от тях. Той е бил повлиян доста от Оуен в много... Въпреки, че той не изглежда като типичния богослов. Той не е богослов. Той има богословие, но той самия не е богослов. Той е заразен от тяхното богословие. Той е заразен от тяхното богословие, да. Той като е чел Матю Хенри, това му растигал. Матю Хенри е бил последния пуритан в ситуацията. И предишното поколение на Уитфилд. Да. Ами, те...
заедно с, с Едуардс, те се срещат точно два пъти. И Едуардс казва, аз не съм виждал такъв човек. Такава личност не съм виждал. Всъщност Едуардс е този, който описва първото съживление в Америка. Да, ако не да. И много, много историци говорят за това, че всички американски пастири, всички американски богословия, ако щете, и философи по тогашно време, какъвто е и Едуардс, не могат да се сравнят с делото на Уитфилд, това, което той е направил на американска земя. Всички други имат много, много голям принос, но това, което Уитфилд е сложил като основа с това кърваво евангелие, когато е нямал къде да проповядва, той е заставал на коня си и е проповядвал от коня си. Кървавото евангелие, кръстът, тези истини на евангелието са били това, върху което всичко останало е, върху което е било изградено. Америка, за да бъде велика държава, бих казал смело, трябва да благодарят много на Уитфилд. И всички, които произлизат след това. Има ли статистика средно колко проповеди е изнасял на седмица? Да, три пъти на ден, всеки ден. Три пъти на ден, всеки ден. Аз не... Не. И за да проповядва три пъти... Три пъти е минимума. Той е проповядал 3-5 пъти. Той е имал много разговори с... Не е бил само евангелизатор, но той е бил грижовник на душите. Защото работата на евангелизатора, по мое мнение, е, че не само да бъдеш този, който е предавател на една истина, но този, който е верен да последва този, който е чул истината и да му помогнеш. По-нататък, работата на евангелизатора не свършва с това да изкаже посланието. Но да стане сигурно за него, че посланието е имало корени. И след проповеди той доста често е имал разговори в порядъка на час, два, три с хора около него, след което е пътувал, след което има пак проповядване. За жалост нямаме много написано от него, но това е самото му желание. Той казва, нека името на Уитфилд бъде излечено. Аз не искам на моят гроб да има надгробна плоча, за да има хора, които да идват. Всички знаем гроба на Уесли. С жена ми преди 2 години ходихме там. В центъра на Лондон, на Blacksmith Field. Точно срещу църквата на Уесли, която до ден днешен стои. За Уитфилд не се знае. Църквата е съборена по времето на Втората световна война. Надгробното му място не се знае. Името му не се знае. Но неговият Бог се знае. Не е ли в тази църква, където Стив от Сантана проповедвал? Той е проповедвал надгробно. Мисля, че там е заровано долу в щатите. Да, но мисълта ми е, че няма място в Англия, в което да ходят хората и да оставят венци и така нататък. Да почитат по някакъв начин живота му. И той нарочно го искал да бъде в църква и под амвон, така че да няма хора, които всеки ден да прихождат там. Така че това е Уитфилд. Човек, от който можем много, много, много да знаем, да научим и да се изграждаме. Силно препоръчвам за тези, които знаят английски, тези две книги, нека можете да ги разгледате. И двата тома на Арнолд Алмор. Има и много други, но
тези са най-полезни и най, така, може да се каже, от консервативни автори. Аз така като завършим, се сещам, нали, за думите на Джон Лен, който казва, колкото повече гледаме на небесните неща, толкова повече земните си губят своя блясък. И за да може човек да има такъв живот, да, и да говориш три пъти на ден на хората, след това да оставаш с тях, да ходиш по пазарите, да, се да бъдеш готов да се конвертираш, това означава, че ти виждаш духовните неща и толкова си запленен, че просто това, което на земята е загубил своя блясък, притегателна сила, и това за тебе не струва нищо, няма никаква ценност. Единствено, което за теб има смисъл, това е, което Божия ти воля за твой живот и това, което Бог иска от теб и което има за теб един ден. Просто пуританите са живяли с... Те са изключително много се разсъждавали върху смъртта и това ги е карало да живеят един свят живот. Размишлявали са върху един ден думите на Исус, колко път съм ги прочитал. И да, един ден вие ще вечеряте с мен, ще бъдете на моята трапеза и ние сякаш ги подминаваме като нещо. И да, не е лошо, но има. Обаче, дали сме се замислили върху величието на това нещо, просто нашите физически очи са заслепени, духовни очи са заслепени на това, което всъщност Бог ни говори в Него Слово. И ако ние обърнем внимание на тези думи и просто оставяме това, което между другото различава пуританите от днешните проповедници и времето, което те са отделили за Бога, за нея, с Него. И са отделили време да размишляват върху Словото, т.е. да го преваряват. Малко ми излизат руски думи. Защото когато размишляваме върху тези неща, просто ние наистина тези неща ще влезат в нашето сърце и в нашата душа. И изведнъж думите на Исус, който казва, аз ще вечерям с тебе, ние ще разберем за какво става въпрос. Какво Бог, каква чест ни оказва, че един ден той ще вечерям с нас на една маса. И тогава ще разберем нищетата на живота, към който малко ни много и често ние се стремим тук на земята, да придобиваме, да имаме, да бъдем уважавани, да бъдем почитани, да не се обръща внимание, да се сърди, когато не се обръща внимание. И това, което е имало този човек в сърцето, той е гледал на небесните неща, на душите на хората. Той не е гледал на телата на хората, не е гледал на характерите на хората, той е гледал на душите на хората и е купнял за тяхното спасение. Тоест, той е имал Божия купнеж в себе си за хората. Той само може да има едно време за разговори, за общение, макар че, както показва един друг човек, когато пуританите са проповядвали, хората от църквата са излезли на пръсти, защото са били в пръсисто един велик Бог. И просто дълго време не са казвали нищо, защото са били запленени от неговото присъствие. Да, важно е да се отбележи, че понякога ние като реформирани християни издигаме нашите лидери, хората, от които сме се учили от историята, наистина висок пиедестал. Но ние трябва да сме тези хора, които издигат Богът на тези хора на висок пиедестал и да видим през призмата на Божия контрол и Божията сила и Божия суверенитет и да се учим от тези хора за Бога. А не просто така да знаем, за да си пълним главите със знание. Да видим Богът на тези хора. Ако някой друг иска да каже нещо, да сподели нещо, да пита нещо. Как се е справил с семейните си ангажименти? Това мисионерство толкова много. Трудно. Нямаме много данни за... Имаме няколко писма, които той пише на жена си и жена му пише на него. И тези писма са от късните години. Говорим 50-та, 55-та до 60-та година. Това са вече последните десетина години от живота
му. И в тези писма ми прави впечатление, че виждаме една огромна любов, огромно уважение и най-вече той подписва писмата по същия начин, по който подписва всяко друго писмо. Най-низкият от всички хора, Джордж Уитфилд, към жена си. Тя подписва по същия начин. Твоята достойна... твоята... Искайки да принизи себе си, твоята жена и се подписва по този начин. Но в тези писма, те са няколко писма, виждаме една любов, едно уважение и като център е бил Христос. Знаеш за Божието дело, така и така и така и така. Сега съм тук. Предполагам, че ще се видим след еди си колко време. Има ги в интернет. Малко трябва да се поразтърсим. Но семейният живот на такъв човек, те просто хората се намират. Ако аз бях Уитфилд, Бог ще иде да ми даде жена като на Уитфилд. Обаче аз съм Илия. Бог ми е дал жена като за Илия. Мисълта ми е, че Бог снабдява... Дигни си ръка. Това е жена ми, Христина. И така, тъй че семейните грижи са част от ежедневието на всяко семейство, но всеки се по някакъв начин се изправил. Питвам се да се сетя за други интересни. Аз съм сигурен, че в момента, в който излезем и тая вечер, като се легна в леглото, започна да размишлявам, имаш ли други неща, които мога да кажа и ще дойдат една дозина такива? Но сега се опитвам да се сетя поне нещо, което е интересно. Да. Други път гадош и ги разказвам. Ще се радвам. Другия път друг аз. И така, да завърши. Ами, добре. Може да се помоля накрая. Господи, благодаря ти за това слово, което ни подаряваш. Благодаря ти за тази картина, която ни даваш за тебе, чрез този човек. Благодарим те за това, че ни показваш твоето действие от него. И насърчава да ревнуваме за това действие, да го имаш и в нашия живот. Господи, дай ни да бъдем светлина, дай ни да живеем за теб живот, да не живеем за собствените си удоволствия и желания, да се изпразним от тях и да имаме живот посветен на тебе. Благодарим ти за тези събирания и вярваме, че ти запали нашите сърца за тях. И вярваме, че ти си той, който ще работиш в нас и ще привличаш и хора, които да чуят твоята истина. Да, татко. Дай да имаме на общение сега, един с друг, да се насърчаваме, да се опознаваме и да ревнуваме да вървим в твоя път. Благодарим ти. Името на Исус Христос. Амин. Амин.